когато се казва истината, тя трябва да бъде казана такава каквато е, харесва или не харесва. Днес работният ден на българските депутати започва съвсем обичайно. Около 12 часа по време на гласуването на така наречения данък колиба, група парламентаристи тихомълком напуска залата. Групата не е политическа, защото включва депутати от всички партии. Съвместен екип на BTV и вестник 168 часа организира скъпо парти, покани 38 депутати и им обеща за подаръци супер скъпи мобилни телефони. За над 6000 лева бройката. В луксозен хотел очаквахме скъпите гости. Знаете, че не са много хората, които имат такива телефони и още повече последния модел. Добър ден, дами и господа. Аз съм Стоян Георгиев, репортер от BTV. Господин Иванов, искам да ви питам, искате? Вие от избор да дойдете или да не дойдете на това събитие? Така, значи аз попитах още, вие видяхте, че над 10 колеги бяхме, аз сам никога не бих дошъл. Благодаря ви. Виновен за кое? Че избягахте от работа. Виновен за кое? Че избягахте от работа. Виновен за кое? Към вашите избиратели. Виновен за кое? В момента тече ли заседание на Народното събрание? Да. А вие защо не сте на работа? Кой ви е казал, че не съм в момента? В момента на работа ли сте? Вижте, народният представител, макар да изпълнява определени задължения вътре и трябва да присъства и да гласува, той не е служител. Какви задължения изпълнявате? Вие сега в хотел? Какви държавнически задължения изпълнихте вие тук? Бях поканен с колеги, ето може да видите там колеги, наши има, бях поканен, решихме да се отзовем и се връщаме в събранието. Каква е същността на избора на народните представители? Гост в студиото на BTV новините е авторът на този репортаж, колегата Стоян Георгиев. Здравей, Стояне. Здравей, Оксел, здравей, Вики. Защо го правим това нещо? Какво всъщност доказва този експеримент? Ние поставихме българските депутати пред един избор. Личния или обществения интерес. Струва ми се, че за един депутат едва ли има по-сериозен критерий за неговата характеристика личностна и в това дали той е качествен или не, като се заложим за база дали той е склонен да се жертва за обществен интерес. Тези хора даваха ли си сметка, че точно в този момент, когато заседава Народното събрание, можеше да има и липса на кворум, да бъде закрито заседанието именно заради отсъствието на тези депутати? Ние поканихме една част от тях, 38, и ако погледнем процента на отзовалите се от тях, ако бяхме изпратили до всички и ако процента на отзовалите се беше същия, днес сесия в Народното събрание нямаше да има. Стояне, как дойдоха депутатите на партито с служебните автомобили? Някои от тях дойдоха с служебните автомобили, с автомобили, които плащаме ние, бензина плащаме ние данъкоплатците. От коя парламентарна група бяха тези депутати или от всички? Те бяха от абсолютно всички парламентарни групи. Добре. Благодаря ти, Стоян Георгиев, за работата на народния представител. А всъщност, какво свършиха онези